უნდრეალობას. 2014 წელი მინდა გითხრათ, რომ საქართველოსთვის ძალიან მნიშვნელოვანი წელიწადი იყო ჩვენ ხელი მოვაწერეთ ევროკავშირის ასოცირების ხელშეკრულებას. 9 ევროპულ ქვეყანაში გაიგზავნა ჩვენი პოლიციის ატაშეები. ვიზუმი მოსვლა ჩვენი ქვეყნისთვის ერთ-ერთი სასიცოცხლო მნიშვნელობის. Я думаю, че развитието на нашите отношения би помогнало много и на двете страни чрез обмяната на опит. Подписването на споразумението днес е една от възможностите да Целта на нашето посещение днес е да подпишем споразумение за сътрудничество в сферата на извънредните ситуации, но може би по-важното е, че успяваме да възобновим отношенията си, да потвърдим доброто си сътрудничество. Разширяване и гарантиране на възможностите за съвместните ни действия в извънредни ситуации, нещо, което до този момент се е случвало, но сега с това споразумение ние регламентираме и даваме по-големи гаранции за по-безпроблемното осъществяване, по-лесното и по-ясната формула, по която ние бихме си сътрудничили.